запис. Хайде бързо, опашатки! Не искам да закъснея за обращението преди сблъсъка погибал топче. Виждала толкова хора в канализацията? Срещаме се в канализацията. Това е традиция за гибел топчето. Момиче, всички отбори по гибел топче са тук! Тук и лошите котенца! И сърдитите пчели! Уоу! Ето ги и мързеливките Сюзан! Ще се поразгреем после. Брашлян! Трябва да ги интервюирам всичките за моят документален филм! Опа! Съжалявам! О, ще съжаляваш! Зубър Данске! Да не би да си забравила топчето наоколо, Тес! Кажи на момичето ти да внимава, Мейлин! Хайде, зли маймунки, да се махаме! Ами, браво! За малко да си изпросиш един предах от злите маймунки! Мога да се справя с няколко удара на топчето? Гибел топчето! Ако бъдеш ударена с такова тук, Сиван! И то за винаги! И вече не можеш да играеш гибел топче? Това е глупаво правило! Тук няма глупави правила! Това е гибел топче! Ще си намеря друг ъгъл! Играчи! Гледачи и топче посрещачи! Приветствайте големия шеф в нашия любим спорт! Разбивачката Сина! Гибел топковци! Кажете, ще разбиваме ли? Топчето би станал интересен филм. Аз чух, че разбивачката май щяла да направи някои промени в правилника. О, не! Гибел топчето си е перфектно. Тя никога не би променила нищо. Всички знаем, че гибел топчето е невероятна игра. Но аз мисля, че е време. Време за промяна. Я чакай малко. Тази голяма промяна ще бъде... Хей! Видях всичко! Дърби танките! Те го направиха! Те нападнаха разбивачката! Какво? Тя лъже! Не може такова нещо! Кажете го на съдията! Добре, кой е съдията? Аз съм! Боби Сузи Рейлин! Пригответе се за битка! Не, за бягство! О, браво! Направихме най-лошото нещо в гибел топче културата! Избягахме! Шегуваш ли се с мен? Спасих ти живота! Все едно! Чай, ние сме невинни! Злите маймунки нападнаха разбивачката! А аз записах всичко на касета! Супер! От вас, зубърки, все пак има полза! Да им покажем касетата и да докажем невинността си! Нужен ни е само видеоплеер! Сетих се! Кметът има една от тези модерни джаджи! Добре дошли на филмовата вечер на корнишоните. С помощта на една от моите страхотни джаджи ще гледаме таз вечерното заглавие «Лиценз за туршия. История за производител на корнишони и шпионката влюбена в него». Начало на записа. Лиценз за туршия. Сладко! О, не, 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 Бари! Кисело е! Момиче! Кметството е чак на другия край на града. Ще трябва да минем с скейтовете през вражеска територия. А без гибел топчета ние сме като живи мишени. Няма проблем. Ще се върнем за ново време. Не, това не е гибел топче силът. Дърбитанските не летят. Те са скейтърки. Да потегляме, дами. Гибел топче стилът. Супер.